И здравейте, потребители на YouTube! Днес започваме новата поредица на нашето оцеляване. И ще изчакаме да зареди. Аз ще почна. Добре. И с мен е моят приятел Мишо. И отваряне на инвентара. После събиране на дърво. Защо е точно ме спална на Брезова Баям? Изчакай сега, я ще снимам. Окей. Ой. Супер, има дъбово дърво. И здравейте всички от YouTube, здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Прова и тук оцеляваме, точно играем в Deadly Orbit мапа. И тук има някакъв чест. English. Супер, има вълна. Ох! Окей. Не се чета пред. Ще ги прочета. Би овце. И сега и моя приятел започна да снима. Да, почнах вече. Трябва да играя на лесно, младъчка. Аз не знам на какво играя. Май на нормално. То пише поне да играя поне на лесно. Аз играя на нормално, да. Има съндък. И за какво ми бяха тези стълби? Една овца я разкъсах. И започваме крафтинг тейбъл. Те казаха, че мога да чупа блокове. Така пише. Че мога да чупа блокове. Пък и да не мога, пак ще го сложа. И спечелих 2 постижения. Време за удари, време за копане. Убих едно прасе, да търсим още. Нека дърветата да не могат да ядат прасета. Please, you can Minecraft and Placebox. Говори, мога да копая, иначе го спасам. Що мога? Аз дигнах първи левел. Браво бе. Аз съм нулеви. Аз съм нулево ниво. Аз бия прасета. Май ми изчезнаха пържолите или са в мен. Не знам, в клипа ще видя. Ако го хочу.